Е така се храни куче. Дай лапа. Седни долу. Седни. Луканка орехите. Айде, вземи си. Вземи си там. Вземи си. Нема те храня с ръка, давай, яш. Яш, нема те храня с ръка, айде. Да еба твоята мама, да еба. Няма да ти давам повече с ръка. Яш, е тук, виж къде ти. Виж, ето. Тук. Няма да ти давам с ръка. И вземи си оттам. Ти не си добре. Виж къде ти е луканката. Погни. Е тук. Хайде. Ще те смачка. Ще те смачка. Дай поне здрасти. Дай лап. Дай. Горе. Дай. Дай лапа. Еба твоята майка, дай. Айде, вземи си. Ей от тук. Не виж колко е разстоянието. То е така, всеки може. Айде, бе, яш. Яш. Айде. Ти не си човек, не може да те хранят само с ръце. Айде, вземи си, бе. Вземи си. Айде, ела тук. Ела. Айде, ела тук. Ето. Ето. Виж тук къде е. Вземи си. Тук, ето. Айде, бе, вземи си. Айде. Вземи си тук. Добре, айде. Ето, тук е. Тук, ето. Яш, айде. Ела. Яш. Яш. Дай. То така е най-лесно. На мене са ми давали така.